Как ще показвам така грозно? Ти как се показваш? Готвим! Готвим! Не, само ще кажа, че абсолютно целият отбор. Чакай само да взема ножа. Мария, защо ме нервираш, бе, човек? Заклям се. О, моля ви, ме нервирате, защото накрая си тръгна, заклям се. Аз ли съм тъпа, може? Да. Не питам тебе, но ти, защото ще ти изриптам глава след малко. Абе, Бождара, що разрева ти му? Питаха, що се викате бездомник, не се казах. Ти си трета вече. Ето я. Мони, трета разревана. Хора, играем на игра, като имитираме хората от отбора си. Взимаме гейм, тайбрек, точка, матч. Ничо, майки, не вземеш тя. Кой искаш да му каже? Коя от двете връшката? Нок. Здравейте, заповядайте. Айде. Детски рожден ден. Я да ви адрес кода. Какво носиш, бе? Озакис? За господина ли е това? Да, бе, може. Ама... Нищо е. Остай. Само ги подредете, да не се карат комшиите. Добре, да. Митко има много диви комши. Върнахте ли чашите от мене път? Да, бе, върна ги на другия ден. Още. Ключ. Моят ключ. Ено ключе. Деница си е взела чайщето. Елате, майка, гърци, елате, гледай, няма, снимай тук, елате тук. Елате тук, фамилия Стораро. Той, ела, бе! Ето го голямото Стораро. Айде сега тук. Добре сте. Чакай там да я сложа в колекцията. Почва. Не ги руси, бе. Сега ще ги защото нямаше франзели. Мери Крисмас! Какво става? Снимки се едно. Верно ли? Ще ги нарежем и ще ги направим като... Не заради... като... Да, бе, като тип... Да. Може и на осмица даже. Ама на четвърта, добре. Що бе ти предния път сготви цялата вечера? Мажете ги с крема сирене. То път сме те улеснили, няма картофи за мия. Чери, домати, песто, също има и с песто може да направите. Верно ли? Ма то те май трябва накрая да се направят, смисъл хляба да се запече. Салата няма. Не. Салата само чери, домати. Те ще ги правят, да, с месото. На фурната. Да, бе. Според мен няма да не трябва да нарежем всичките, защото могат да останат и по-добре, ако свършат, просто ще нарежем още. Той да си ги изяде. Чай го правим, добре ли? Да, хубаво. Кой реже, я да видим. Така ми се полага. Нека. Кога се научи? Правите ли се? Бождара, какво ще кажеш за прическата на Вик? Това трябва да се такова. Да се кефи, бе. Ма харесва ли ти? Едното е две. Що? Защото ми отива. Тя не е главата ни отива ти прическата Вик. Верно ли? Не го казах аз. Ти ми го подхвърли да го кажа. Какво става? Верно е. Вик, тя ме накара. Ние се разбрахме преди това. Супер фокусирани. Охо, да развали ли картината? Не. Аре, едничко. Ма това е по-хубаво. Не знам. Кой има така? Не отваря. Какво стана? A few moments later. Служете няколко домачета, ама после. Домачета? Не, Какво става? солидам с Помагаш ли? Много да. По-скоро се подигравам. Деница, някой ти е взел ролята. Верно ли? По-добре. Така забавно ли ти е? Не мога да ви снимам така, само гръб сте ми обърнали. Как сте? Жалката жака е бутнина. Ето бутнина. По-добре. Я го хвърлите. Работата тече пълни сили, дрес код, пижама. Деница сме се барнали. Ето Дима и Бождара вече се сдоблиха. У нас ще ви викам вие да готвите. В такъв случай, добре. Само трябва да измислиш меню. Бождара, прости ли на Вики? Пробвай, хъпни си. Да не заслабнеш. Прости ли на Вики? Не. Що? Скандалчика е трябва. Просто ми минава. А? Аз не прощавам, просто ми минава. Просто ти минава. А сега минало ли ти е? Да. А на Караджата прости ли? За кое? Че не е дошла на време. Там вече е загубена кауза. Верно ли? Тя си е тъпичка, нали? Това лято идва. Направо.
Копай дъното, Моника. Даже вече още по-тъпичко. Како е? По-тъпо от преди ли, бе? Абе, как да ги наредиме тия, бе? Моника, като... Няма да го реже пак това. За какво го такова? Защото Бождара ми каза. Лято ми е вече да Бождара, втора, че ние правим. Добре, ще го нарежа, дай. Ще го нарежа. Какво ви кажеш, Моника, като погледна нагоре? Домът. Е, ти. Да. Бождара? Бождара? Да. Предния път Моника рева, че не сме я викнали, сега не дойде на време. Кога е ревала? Предния път нас като бяхме. Не ще ли? Да, рева ми. По телефона. С приоритети. A few minutes later. Бождара, що го наряза това? Пленера беше. Той ги нарежа. Сигурна ли си? Гледайте! Това беше той за кръв. Не, го слагайте в дочията. Я, гледай гъзно! Ние ще ги хапнем спокойно. Бождара, хвърли го, аз ще го изям. Хвърли го така, Деница, хвърли го нагоре, сега ще го хвана. Хвърли го за Хвърли кучетата. го така нагоре, ще го хвана. Бождара, дебелото. Бу! Дебелото, е там другото беше, бе. Я, дай назад. Виж къде е. Дай назад ръката. Ама. Деница, фани там. Айде, долу ли си? Ама горе-долу височината има. Ще се опитам. Браво, е! Yes! Гледай, Деница, седнала вече на масата ме. Чакай, не за нарязане. Верно ли? 6:30 е. Те да са приготвили само нищо. По принцип, месото вече трябваше да се готви. А но какво става сега? За това ви сте виновни. Защо? Защото ще... Ама, това трябва да си го Ма защо ме обвиняваш мен? Домакина е един. Ама оп, телефончетата. Нали търса очи? Не мога го намериш. Заяждаш ли ми? Абе, разкажи. Ама има ли кулминация? Интересно ли? Разкажи го. Ще преценим. Деница ми пише, елате по-рано в клава с пиките да се видим. Питките Аз и после Бождара. Ние с Бождара отпавча. И Соник има предвид. Соник преди тебе даже. Аз май не Ама знам. ако сте ги нарежете... Добре, и... Няма значение. И ние с Бождара се направиха планове, няма да се много. Че трябва да се спане на метрото. Изпращаме метрото и стигаме вече. И Деница няма никъде. А тя всеки път ни вика, опа, аз ще ви чакам 20 минути, аз ще ви чакам 10 минути, вие като ми кажеш тук и си, аз извъна. Втория път не ми вдига, втория път извъна. И тя вика, Дими, към къде си? Дими, към къде си? Към му, Дими, успах се и излезна за жалката. Мамка му, човече. Ама не беше 3 пъти Дими. Първо, Дими, Дими, Дими. И дойде след 40 минути. Верно ли? Трябва да направите топ система. Едната на тигана, другата реже ето доматите, мажа и третата и четвъртата да ги подрежда. Какво става? А то нямаш толкова чини за всички, бе. Нали трябва да ги нарежем и да ги намажем, че първо да ги подредим. Да, просто ни каза да една чиния. Да, мога и слагаме една друга, пък ти ги мъжи на дъската. Къде ще ги слагаш? Бождара, когато не е права. Много я тъпа. Просто ще ми дам. Тъпа ли тя? Бождара, дай ти клип на верите за късмет. По-хубава, това искам да направя. Тази е по-хубава. Просто да е на нейното бе, човек. Естествено. Някак. Дай ти клип на верите за късмет. Особено Дима, ако трябва да е права, няма как. Да е перфектно всеки път. Странство. Аз добре ли се представих с моите? Не, да не са много хубави днес. Тя няма вежди, бе. Как са наука? Да не се иска да реже неща, само къде ти яде. Накрая ще е наядена. Защото беше мръсна. Мръсно? Тази беше мръсна. Не бе, от мялната просто стана ли така? Как ще показвам така мръсна? Ти как се показваш? Дени, дай Просто- време, да ми мъм. Вие ми давате готови лапчета, аз как да не ги ползвам? Къде беше кулминацията, да попитам? Слагате ли масло, Тони? Масло. Масло или масло е правилно? Масло. Браво, гражданки. Те са от Люлин, все пак да не забравяме. Виждате ми са почти кой е колко на Божидара. Да, реди ги една върху друго, там ги дай на Бождар. Маха всяка иксо. Не, знаеш ко? Аз да му Мина на мещица са. Знаеш ко? Това ще стои само отворено да попитам. Не знам какво да ми се снимам ударила главата. Ще да отворим това. На 3. Готова ли си? Бе, Димова, как режи начинията ще те убия? Туалетната хартия за какво е?
вода, не ме А кухненската рока, прощавайте. Защото тя ми иска инстаграма, защото мислех, че ще пише. Защото ми иска и номера. Ти иначе... А? С кой? С кой се кара? Какво става? Не знаеш ко? Деница? С кого се караш? С Валя? Що? Ние не се караме. Ние не се караме, просто... Просто си говорите на висок тон. Деница, само тя седнала пред мезеците. Мези там, мези. Ох, ще го преше. Сега си облиза пръста с... Верно ли? Ще убия направо. Браво, браво, бе. Така бе, така. Облиза пръстите, пипа така домати, работи. Няма проблем, колко ще има. Няма. Може да пробваме. Ще пробуйте. Ще пробвам? Добре. Щом се налага. Аз ти казвам какво съм казвала на Валя и оттам ще питаш, ти мисли. Бубо ли? Някой иска ли? Аре бе, Дима бе, тук не сме шеф Манчев, аре, моля те по-бързо. Те дома са... Деница вече съм спокойна, като се е върнала обратно в кухнята. Мои колега тук и ще ми. Бе, как добре се справя да режеш домати. Ей, там е. Добре, и какво? Хваляте само. Предния епизод не беше така. За карто... Не, хвалихте ме колко хубаво съм ги измила. Чакай ме, тук имаше две. Не съм взимала. Е, тук има. Да бе, да. Казвам ти, няма как да го изям толкова бързо. Деница, спри бе! Направо ще ва убия всичките. Стани, Деницо! сприте! Всичките косми са твои тук по земята. Ето, господина. За последен път ме виждате в черна коса. Ало, вярно, утре ще е рус. Не се ли? Да. Аз поне като си таковам басовете си ги изпълнявам, не като пламена. Кът пламена ли? Що кът пламена? Какво става? Защото си вафла дика. Аз не съм обещала. Какво става тук? Дюнерджиницата я пъдахме. Не, знаеш ко? Дойдем ти това рече. Виждара, я на мъжи последната, така бръкни с пръст. След много така ще направя. Я виж. Ама не го се Дай му още Бога. Кое? Аз Там работа. Караме какво ще. Няма да се скарате, да не сте деца. Карате за такива глупости. Не ти за какво последно се скара с някого. Не знам точната причина, просто се скараме. Ама с кого? Вие сте жени, сте много неорганизирани. Някой от двора ли? Не. Някой гадже ли? Някоя приятелка? Остава всичко така. Какво става? Деница! Готвим! Готвим! Добре, разкажи причината. Не знам какво е просто. Как така? Не знаеш каква е причината да се караш с някого? Да, ти направо. Дима, каква прическа има? С луканка или с домати искате? За мати. Само като чул спагети вече. Ма човек, ние сега в Казановки имаме спагети Бях в Казановки. и трябва да просто взимате така Феликс. Даже няма да Просто се взима. Не, даже отидохте да питате човека да ви извади такова. Не. Колко филийки? Ето май са лоши. Реално е така. Ти ги маеш като за Бог да прости. Все пак сме 15 човека. Да, не знам какво е това. Пъпка. Това е пъпка, бождара. Оф, нещо мога да ги нареда и след малко ще поудея. Верно ли? Хвърли я през тераста. Бождара, горе ръцете. Разкажи, що си се потнала така? Не ме бавно. Разкажи кога за последно се скара с някого и каква беше причината. Не мога. Готово ли е? Айде разкажи, сериозно. Ами, изкарах се с Димова. Не, знаеш ко? Защото е мега тъпа. Не, защото Бождара не мога да говори пак. Не, само ще кажа, че абсолютно целият Само да отбор. кажа, че Солик не е разбрала, даже това разбрала. Чакай само да взема ножа. Само да взема ножа и продължи да спара. Солик и двата пъти ти каза, че си го казала това дете. Ама що сте скарали? Що е тъпа? Наистина е тъпа. Звъни ми два пъти ми тръска Абе, никой не ти говори за това. Не, аз ти говоря за това, защото се случи в един ден. Звъни ми преди тръвка два пъти ми тръска шалката и влизаме в залата. Димова само така, че тя Абсолютно не ми не е. треска шалката, по принцип ги блокираме или какво си или що си. И това не е вярно. Даже Солик ти каже, че ти затвори. Добре, аз си казвам, че не е вярно. Ти ми затвори един път, даже ми вдигне и ми затвори същата секунда, в която ми Не е вдигна. вярно, питай Соник, ние бяхме с слушалки бяхме. Да, точно защото с слушалки си ми затвори, ама Не сме ти затвори слушалките, Света, защото аз бяхме се с разсърдила за слушалките. това, моля те. Мария, защо ме нервираш, бе, човек? Заклям се. Който се малко ще ме бутат на много. Парки, ще
Снимате ли? Да, чакайте да вършите спора след малко. 12 seconds later. Ехо! Заповядайте, здравейте! Дрес кода топ. Как сте? Добре ли сте? Дари, ти като Дора изследователката се слуша. С раничката. Коя е тази бебешка раница? Ще те изям. И аз се обърти да видим. С тази раница ли ходиш на училище? Не. Не! И какво викате? И Бождара ти тъпа. Мокни бе, смотан, гледай колко си просто, заклевам се. Никой не говори за случая с телефона. Ами щяхме да опитам да обясним втората част, но някой реши, но някой се разсърди. Дима се опитва да е умна и да се обяснява, не става. Не прави се на интересна, просто и не се получава. Не мога да разбера защо Ама аз наистина не знам, що са се скарали. А тренера да спира. Ако с ножа само. Еми, това е в пижама. Ще дай в пижама. Аз съм чекай. Какво? Аре, какво правите, пижами? Гледай, пижамно парти, братче, по момичешкитска. Ай, разкажи сега без Дима. Малко неудобно, беше А, Бождара. Да. Айде, разкажи сега, Дима няма. Нищо бързо, Дима е супер. Ама, освен че е Значи, по време на тренировката, когато правихме кореми, Димова беше в другия край на залата и аз си казвам, Дима, аз утре ще бързам след тренировка, искам мен да ме сплетат. Може ли те утре да те сплетат след тренировка, защото ти няма да бързаш? Защото ти няма да бързаш колкото аз бързам, защото аз гоня рейс, няма да излизам с момче. Тренер? И Да. Димова ми казва, Що я издаде така? Какво? Димова ми казва, добре, Да. няма проблем. Края на тренировката аз казвам, че ще ме плетат. И Димова казва, как така, те трябва мен да ме плетат. И аз казвам, какво съм ми казала? Тя ми казва, че това абсолютно не е вярно. И го твърдят само тя и Соник, които са центрове. Айде, стига, обижа! Ами, ти си замешана. Аз не съм. Замешана, всички са замешани, бе, брат. Само казах, че съм чула, че... Искаш Да. просто да плетат на И друга как ден, така, а не защо? как така целият отбор чу това, което аз казах и само Дима и Соник чуха Защото те друго. чули те деца до тебе на една друга край на залата по житара. Ами да, Чули аз какво ти обясних? Не съм казала, че нали, да я сплитат утре или някакви такива глупости, а просто да отида на другия Ние ден, чухме, няма да защото... бързаме. Защо? Да. А не тебе да те сплитат преди нея. Ние не не каза го това. разбрахме. Пак и го обсъждате това, бе, Луди. Не, просто единствен проблем е, че Бождана ме намеса. За нищо. О, моля ви, ме нервирате, защото накрая си тръгна, заклевам се, способна съм. Верно ли? И почва Защо трябва да намесваш? Сега само да ви кажа, че Соник много се напрегна. Ама ти си голяма среда, иначе, Бождар. Не съм средила, много се нервирам и като се нервирам. Кой ще се влизат и кой не разбира, защото трябва да намеса. Аз Соник казах, вече че не, запали. просто не съм казала, че си казала. Абе, Соник, ти дори пак говори за нещо съвсем различно. Аз казвам, че ти твърдиш това, което Димова казва. Ами съм чула, ма не го твърдя. Да, и това ще ви кажа, че вие това сте чули. Ами да, аз си казвам, че вие това сте чули целият друг само отбора, че Защо Защо? съм по-силна от тебе? Аз ли съм тъпа, може ли? Да! Не, не питам тебе, но ти, защото ти изриптам глава след малко. Митко, имам целия скандал на видео. Много яко, браво. Ние мога да снимаме до края на вечерта вече. A few minutes later. Просто не се обиждайте на прост, тъп, малумен и така нататък. И нещата ще са много по-лесни. Това са факти, не се обиди. Факти? Вики, са разсърдили ли се? Разплака ли се? И кажеш някоя друга отбор е написано. Наистина? Бе, наистина. Абе, Бождара, що разрева ти му? Ами, Дима за това се разрева и се стръгна. За какво разрева, бе, Бождара? Ева ти безкруполната, бре. Що така се радваш, че се разреваш? Трябва тиха. Ама ти си Така, Деница. Ева, ти изродите. Деница. Голям си злодей. Аре, бе, Бождара, отиди се извини. Моля ги, просто те пушки изглеждат много хубаво. Да ги добра. Добри ги. Аре, бе, Бождара, извини се. Няма. Що? Ти някога извинявала ли си Не се? мисля, че съм права. Не мислиш, че си права. Не,
Що се служили питките в мазето? Бождара, някога изменява ли си се? Да, разбира се. На кого? На Дима изменява ли си някога? Не знам. Сигурно не. Сигурно не. А Деница само като коментатор минава. Бождара се мисли, че е хакерката в отношенията им. Бождара, сега не се разсърдиш и ти. Шегувам се, нали знаеш? Аз съм за тебе в спора. Верно ли? Чакай да си сега да кажа и на Дима, че съм за нея. Димова, къде си, бе? Туалетната. Туалетната реве. Да, реве. Реве, наистина реве. Не видя ли? Как виж колкото на хитка, докато беше другата става? Вика да му да скучи от втория тази. Дари, успокоя малко, айде. Дари, успокоя. Дари, гушния. Гушния, Дари. Не се възикам. Вики, нямаш истински приятелки. Това е отбора една лъжа. Чуваш ли Димова? Отивай! Егото си него никога. Това е дразнителше. Тя реве, братче. Ние снимаме с едно някой клип, чалга клип. Едната реве и другата отзад. Ти го заслужаваш. Здравей! Снимам те. Виж кой имам тук? Някой познато личице? Телефоните се събират, нали знаете? Дими! Бождара и мина пак. Защо не ме смети нормално? Сега спих, че се базикате. Не се базика. Ти я разрева, за какво ревиш? Служите, Тони. Ти се правиш, бе. Тя се прави. Ай, гушния пак. Няма. Тя реве Тема да точката ква е. вишкам. За какво разрева? Не съм. Са- Дай виновна. Двама човека. Кой е? Ама здравейте, хора! Здравейте! Здравейте! Носим си пижамките, сега се Ева, привлече. ева. Здравейте. Ама сте готини. Пижама. Готова съм. Хора само събуем. Събуйте се. Я виж пак се сдобриха. Даже с свичер. Какво бе, Деница? Просто снимам. Как случват нещата? Никой да не пита какво. Какво? Аре, бе, Деница, ти па направо никакъв контент не създаваш. Верно ли? Поздрави Бождара вече. Браво! Заслужаваш масаж докато работиш. Ама, Но после по... какво Деница каже? Айде. Стига яде сам. Брат, а ти смес тук. Ти готвиш ли? Тя от двете маси мези. Вица, али щяхме да мажеме двете коляки. Това такова. Да, чакаме. Слушай, Заема място. Деница, кажи. Някой кафе иска да веш? Никой да не пита, защото никой не е дошла още. На време, що не е дошла на време? Никой да не пита. Никой... Чухте ли? Никой не е дошла. Никой да не пита защо Доника не е дошла на време и защо Вики реве още. Ясно? Аз май ще питам Бадоника, че не разбра. Да, аз това ще е първият въпрос. Стига псува, бе. Това да го няма във влога, мамо. Много си взела да псуваш, Алекса. Не, знаеш ко? Елекса. Мама ще Елекса! Лей Тайлър Свифт. О, но. А само тема. Искаш ли да Аз ти помогна? викам, не, по-скоро Ето трябва да ми ги спираме служи. вече. Или не? Те ще ги изядат, после ние като седнем. Да се включим отново от първа линия на готвачите днес. За спирала. Не, спирала от 5 часа, 5:30, защото закъсняха. Вие им казахте 5:30. 5 через 5 дойдохте. Да. Не, знаеш ко? Защото трябваше да купуваме там. Бождара, дай картофите. Тренера да ги подаде. Аз съм мръсна. Кое? Е, тук къде сте си подпрели. Картофите. 2 пакета или колко? Как сте? Уморихте ли се? Вълнувате ли се за вечерята? Да, нямам търпение. Мисля, че ще плана мине за вечерята? страхотно. Какво ще правим? И се радвам, че ще прекараме време заедно. Верно ли? Какво пресилено беше това? Няма как да получи. Да не го правя повече. Я слушай, има една бутка. То май няма повече. Песто ще остана и... Не, песто има, обаче няма място. Да, бе, отгоре ги слагай песто. Не, няма да ги... Бождара, това мога го измите. Кое? Добре.
И какво да слагам отгоре? Не бе, просто ги трупай отгоре. Къде? Чакай бе, не мога да събера пестото. С пръстите, бе. Изморени ли сте вече? Не. Искате някой да ви смени? Не. Не го направя толкова. Като има работа да се върши, тя е човека. Няма повече. Щом няма. Ама има и картофи още, бе, и броколи има. О, гледай какво става. Мерси, че не изчакахте да седнем, момичета. Ние сготвихме. Верно ли? Е, какво? Да, не. Между другото, Дима не яде домати и Бождара нарочно сложи на всичките домати. Оле! Yes. Надечка пита, какво е това зеленото? Песто бе, Алекса. А не песто, ами Алекса. матча. Не. Дари. Матча бе. Пестото. Матчата. Алекса, матча, гледай, сме ти приготвили. Много добре изглежда всичко. Да, да, оценка за вечерта, Бождара. Ти още не е започнала. Да, и оценка за началото, Бождара. Ай, много хубаво. Много хубаво сготвихме. Деница, ти не си ли наяде вече? Не съм видяла. Верно ли? И другата свърши. Да. Деница, тази... Димова, да, оценка за началото на вечерта. Беше, според мен, ударно. Много ли си избикал? 9 от 10. Бождара, после скараме ли с караджата? Не, знаеш ко? А не, ще си мълча. Що? Защото и те ще се разберат. Аре бе, направи 2 от 2, а? Не, се сгараме с нея. Ама айде с Доника направи 3 от 3 да стане. Ти спиш само като влезем ти да пъшеме ги псуваме, ама много жестоко. Не псуваме. Добре, така се казва. Ей, тапачки! Прощавай, Алекса, какво каза ти току-що? Не псувам. Да, без да псуваме. Валеро сега. Нищо не съм казала лошо за Ще на теб. мача. Мой на тоти! На кой бе? Аре, бука ми бузара. Това си беше конкретно за Беше теб. намръщила физиономията. Още на загрявката. Тя се разсърди И аз си тогава. викам, ако не си оправиш физиономията, ще ти искат да знаеш. Да знаеш. И след това... Да си знаеш. След това игра добре на мача, какво? След това фърли 4 точки. След това вика на она, вика, аз съм с... Това да не го има в клипа, моля ви. Тази вечер темата е словесни клопки. Ама кажи дрес Предната вечер дрес кода е ясен, пижама. Колко? 6. Словесни Ще да ходя до туалетната. Алекса, кой ще победи? Що някой не взе върколац просто е, щеш да е яко. Защото Али го загуби. Наистина ли бе? Али го загуби. Али, братче. Не викай Коя Али, така. бе? Алекса, Коя бе? та Али, бе? Имаше една хубава игра и я загуби на третия ден. Да, наистина. Деница, значи видеото предното е било скучно, защото е било само сготвяне. Сега демек да има повече от игрите, така ли? Да. Бождара има мисия за вечерта. Да разреве още един човек. Не само Ма не, тя наистина ще се разбере. Е, добре. То не е много трудно да разревеш караджата. Дила как ме гледа. Ама, Дилова. Ако направиш хет-трик, ти давам 10 евро. Замисли се. О, ема не с един и същ човек. Ма ти си ти за мен, не за тебе. Еми да. Какво е хет? 3. Да разреве 3 Да. За вечерта. Ето! Аз ще се разреве, ако поделим после пакета. Ако подагим. Тя даже ползва р в думи, които няма р. Поделим, а тя вика подарим. Ти да го натяхва така. Това хората, които не могат да си казват р, такива само... Ще ще научиш да говориш скоро. си дъното. Малко повече чувство вкаре. Измисли поне някой рим, айде. Един куплет. Нямам бив. Фаяр, С кой имаш още? С Алекса. дай на Алекса да снима. В момента Алекса. Няма смене би. Няма значение Не се снимат.
Така ли? Я размени 7 и 8. Дъки Колева, Божи Голова, Теди Берова. Махни се, бе, Дима. Дима, назад мръдни. Дима. Валя. Ко стана, бе, Али? Валяка. Дима, бе. Соник. Чай, че ми се карат за камерата, бе, стой. Соничен. Вики. Обясни ми какво означава соничен. Вики плачещата. Дари Бебешора. И Дима Димова. Това е. Теглим. И тренерова. И тренер. Карти нямаш ли? Дъки Колева, ще гледаш така. Боже. Уникална. Прекрасна. 5 лея продаваме. Що те гледам, бе? Вече се вижда хубаво. A few inches later. И идваш 8:30. Дойдоха. Не, просто... Що си тук? Защото той се опитва да се заца. Деница, ако не снем още малко... Деница, Божидар. По-трудно. Кое? Да. Добре, сменяме го. А защо ме Те не не знам. Аз буквално идвам малко така. Не поканана. Как не е поканана? Нали ви казахме това Моника преди? вчера ми казва, а ти утре ще ходиш ли? Ходиш ли? Еми, ние казахме на лапетата, те не са бавни, да могат да ви кажат. И Моника вика, в тренера ли? Ние имаме сняма, тя се Аз викам защо? И тя ми вика, Божидар ми каза, че двете сме поканени. обяснявам думата на моя. Еми да, те трябваше да ви Днес кажат звъна по-рано. на Алекса, от себе си казвам Алекса, взимате всякото. И тя вика, Той каза на че ние сме нас с пижами. Аз си Колкото разбрах, и да че искам не да. сте. Вика си. Не, да напише, чакай ме, моля да я обясни. Не, Валя да ми обясни, ти се играла, че играла. Много викате, бе. Изправили сте примерно... One eternity later. Божидара, 2 от 2. Кой иска, Алекс? Има скрита камера. Доника пита дали има скрита камера да знае как да яде. Как ще ядеш, ако няма скрита камера? Виж колко са концентрирани. Ала, стига се изхвали. Верно ли? Сега сте крещели, бе. Ма той бе сега после на клипа нищо не се разбира, по принцип. Гледайте го. Това скъпче. Даже няма какво да й кажа. Гледайте го. Тя преди малко ми каза, че с малко ще бъдеш ме пребия. Що? Не знам. Питаха, що се вика като бездомник. И той казах, че тя вика, с малко бъдеш ще пребия. Ето вижте, тя те виждава. Да извикам ли? Да извикам ли тук? И как ще добре тук си Абе, дайте думата на тренера, бе. Вие не са бавите. Тренер! Чакай да видя какво ми се падна. Вижте. Не! Абе, спокойно, бе. Дима! Ха, какво означава това? Се на свещено място. Да, ти беше много близо там. Видяла си според мен. Най-честният човек в тази нея. Значи никой няма да излезе. Бождара, срока му е стекнал на това преди 2 месеца. И си трета вече. Какво става? Ето сега. Мони, в трета разревана, само че не те разрева Божидара. Ами тя е виновна. И тя е виновна. Димова. Да. Бождара разрева. Верно ли? Ето, сълзи, ще казва клипа със сигурност. Скарахме се, ярко човек. Мони, спри да ревеш, наистина. Дайте да направим такова. Вижте колко се е хубаво, че така реве. Ще кътнем такова. Аз викам, че гажи сте оставил нещо Кътнем такова. фейк видео. Той ще ме остане. Фейк видео как нещо сме се скарали, това да е от началото на клипа. Ето си има скандал, те 5 минути имам видео Бождара и ви види как се карат. Кажи, не мога повече сте. Ти си виждал туалет. Да бе, дигни си малко това, защото се опикаеш наистина. Аз си мислех, че пишка. Да питам ли Аре, ти Мони, да си гащи? стегни се. Да бе, питай. Стегни се, чуваш ли? Да. Няма как да не си. 3:28 a.m. Не бе, да не почвам, аз искам да видя горе-долу в каква лъна. Ама чакайте. Според мен, който предложи той. Аре, бас си човек. О, аз съм готова. Ама да кажем условията. Хора, играем на игра, като имитираме хората от... Аз знаеш, че
От отбора си. Имитация, всеки трябва да покаже всеки от отбора. Не го казвайте веднага. Нищо не се е чуно добре. Изчакваме цялата имитация и след това гласуваме. Хора, само искам да кажа, че могат да се повтарят хората, само че трябва да е по различен начин да Да. го обяснявате. Да. Готова ли си? Да. Аз се разбрах, май. Стига. Ама тихо не казвайте. Айде, Абе тихо бе! не казвай преди 30 секунди да си мълчиш до края, бе, братле. Даже ти оказа. Чакай! Искам много да върша! Давай. Почвам от начало. Там са поета. Байкова! Айде, Алекса, бе, човек, какви си тя простоти? Само простия след простия. Айде, бе, ще нагадам. Какво е? Какво? А? Какво? Крича? Значи, ей, той! Не мога да кажа нищо на той, кога кажа на той, тя само... Значи, той ни подкаже, всички го изпълняват, ясно ли? Нали, Соник? Готов ли си? Айде, влизам. А, това мен ще има. Тя е че кринчна. Преда сцената. Не ви ли малко неудобно? Ана посрам. Изчерви се. Добре. 3 days later. Тук правя се, че готвя нещо. Още там, да реве там. Отиде другата, тя си е такава. Ай, мания, а Джек носи п***а, бе, носи п***а. Моля те, не ми го речот направо и къде тази ще отрека. Това беше от мен. Много професионално въплите, нещо. Добре, го само учиш. Ами, толкова бях подсказал чак толкова. Това е, подарът ти си, айде ти. 6.5 hours later. Какво става, бе? Добре, се почвам. Сега за човек. Веднага се вече, ще го мразя. Аз не знам причините, ама... се колата, спука гума 3 пъти в един и същи ден, в един и същи час. Това са пътесите причини. Ама не, давай имитирай нещо там, какво говори походка, нещо, някакви неща прави. Ема в момента не мога да се сетя, ето опитах се походката, не мога толкова Що аз влизах? Що го изпука така? Да, разигравам, пускам зъбчета в алта. Ана, стегни се малко, не се не мога повече да сте. Ама тя и рапира. Пускам топката. Малта. Кой беше това? Мала ти си. Оставете ме, Мира, бе, оставете ме! Да. Оставете ме, не искам никой да ме пипа, не искам никой да говори с мен, оставете ме на Мира. Никой не иска да ме пипа. Кой това бе? Дали, това е Дали. Че ли ще бе? Аз мисля, че Бождара между другото. Аз мисля, че е Димо. А трябваше малко ръто да таковаш. Защото малко. Не, трябваше на Дари да е така. Така, не, така, дайте ми колата! Не, трябваше е така, не, скоро трябваше е така, бе. Така трябваше. Това е без думи, просто влизаш и правиш така. Ясно, да. Виждала ли си, Дари? Като се обяснява, така седи. Не, така седи. Целият отбор при нещо ще не обяснява упражнение, тя седи така, Дари. Верна. И като ме бяхме в стата, на казаната, тя ми вика, виж, и аз се гледам, тя не се сния. Ама тя наистина стои така. Е така. Време на матч, когато сме отвънка и Дари сме така. Абе. Тихо. Това за мазък, много. И аз помислих първо. Кое? Майко, като вала. А ти направи нещо съвсем различно. Не е така, има си. Добре, давай. Ама давай да говори нещо, давай. Продължавай. И как се смей, майко? На клипа днеска има един
направо. Какво става? Ама ще ми трябва малко повече време. Вие ще сетите, ама... Ама не го казвайте. Няма. Т.е. Заеби. Алекса. Бождаре, бай скоро. Боля ме корема. Да кажа на тренера. Алекса, акъща! Не тренер! Взимаме гейм. Тайбрек. Точка. Матч. О, вас е много яко ги имитира. Аз се срамя. Алекса, какво става? Това кой беше? Кой си от банята, бе? Деница, каква имитация изтърва. Алекса, отивай да имитираш ти, айде. Айде така. Ай, Алекса. За... Ела вас. Дай ми, май. Тихо. Дима. А как тръгва за тази топка, като е паднала? Тя вече е паднала и тя... Нищо, майки! Майки, че не вземеш тя майки! Айде! Смърт! Как ти е, бузаки? Буш! Чуки, брат, ние сме двойчето за винаги! Няма да съм жена в групката! Едва тук ме буса! Тия буса са серия! Буса ме това! Сега ще ме... Тренер, викам, ще играеш! Ще играл, тренер! За трезение. Щупен крак. Соник, питай ме колко контузии. Колко контузии? Тук е една, две, три, 50 преди малко. Шият ме по главата, но няма проблем. Ще се разрева, не искам повече. Аре, Соник, Айде, Сони! Кой ще се обиди? Кой се опитва? Кевс. Аре, бавно развиващите се нищо не става, искате ли само изгода тренировка? Не съм се накамет. Да кажете на Соня какво ще им бъде записано. Да идва с колелото. Въобще не ме интересува на тренировки до финала. А Соник да си виж има 5 контузии, ще е прегазен по колелото с магистралата. Метка, чакай, метка. Може и повече, може и повече. Метка за тренировка. Какво гледате, бе? Някой умрял ли е, бе? Умрял ли? Ма даже да се е случило. Случва се. Какво правите? Остави топ, събери всичко, обгонете това, мама. Не! Също ми да нерви, да не сте толкова жалки. Много трудно това. Мони, слушай сега. Слушайте сега, добре си сега. Чакайте сега, не бъдете, че сте учили това. Дай. Трябва да щаташ една топка в 8 и всичко друго поправят. Всички сте наредили по диагонала. Да, тренер. В 8 ми поправате ли? Мони, какво? Какво става? Майя, ти, така, това е добре хубаво. Тренер, после ми поправате ли? 8 и права. Права и Мони, спокойно. Добре, втора почивка. Втора почивка има, втора почивка. Аре, бе, карача. Нали ти казвам, после по правото? Добре, само 8, без правата, само 8. Да, влизам в игрището. 8 лище, мой. Къде? Тренер, къде? 8 по правата. 8 ми по правата, добре. 8 ми по правата, аз съм от зона 4. Тук ми е правата, тук е 8. Ще да бия в 8. Ама е друг. Къде изкачиш на бока? Къде изкачиш на бока? И правата. А тренера скачам на правата.
Коя от двете външните ръце? Коя от двете външните ръце? Затваряй външните ръце, така да скача. Затваряй външните ръце, така да скача. Караджа. Лоша топка шляпа в 6, на хубава топка и я сваля в 6. Ама господине! Ама тренер! Оправата ли? Играеш защита, Караджата, играй защита. Дай ми очилата. Играй нашата защита. Караджа, не влизай да играеш защита на 4-тия метър до на 6. Добре, тренер. И Караджата след защитата е така. Ей, така след защитата. Главата е цъфна като роза. Аз ти я въобще! Караджа, смел себе си. Добре, тренер. Караджа, пусти ръката, Караджа. Мисли само за хвърлянето на топката. Само за хвърлянето мисли. Другото ще дойде. Караджата хвърля себе си скок. Прави там крачките. Обаче, примерно тук е сервис линията, нали? И тя направила крачките. И след приземяването, Караджа. Пада, приземява тако, или ако сбърка сервис, Караджата. Пада до лице. Джон Сина ли си, бе, какво са? Ама те не разновали кой удари. Много дълго си го чакал този момент. Аз съм вечерта. Ай, сега си тя ръцете, бе, човек, сгори хубаво с работо. Бе, трябва да там отиват, аз какво направя? Аз искам да ме отида на там. Василе, съм покрала. Дай ми чела кой да. Ти си имаш кола сега. Ама аз изпотила да съм сама кой човек. Слойк? Дори не е забавно. Ще се пиеш ти. Аре, човек, силта, дай хвана събор малко. Пижайте си. Ще се чешва. Абе, аре, чашка. Толкова утра на тренировка малко. Ма дали не съм се покрила? Тя не ме качи си ги Виждате. Дори не е толкова забавно. И в началото никой не се смее. Дайте ми салфетка, Свърши това, не да. Ей, там. Е, това да го ли време за хитрик вече 3. Да, брои се, дай. Вики, върнай го! Първо е навън. Първо е навън. в залата. Трябва да дете храсти и къщи. Леле, ужас. А мен гори ли твоята къща? Чакайте, човек. Къде се бе, че дискотека? Ще си тръгна, спри ме. Ще си тръгна, ще си тръгна. Е, това домби беше. Ненужно. Аре, чао, банда. Време за тръгване. След това в кого сме? В Байкова Ние сме сме след това. последни, май. После сме Байкова. Байкова предложи така, Байкова да сме. На мшица? Нямам търпение. Къща на музика. О, верно, аз ви посрещам Кюстендиос. Натри къде трябва? Няма проблем. В центъра на Европа. пождара как се Котин пират брат. 30 човека. Не се Зара, Стен, брат. на мишница ли сме след това? И след мещица сме на Костин брат. Аре в нас тогава ходим. Аре, изчезвайте, бе! Чакаме го. Аре, бе, тока сте оставили Димова вратата да отваря. Тя виж, и трябва да отвори вратата на Димова. Погледнете я. Аре, бе, по-бързо. Лека вечер, приятна вечер. Лека вечер! Чао! Чао и мерси. Дари, часа е 10:20, още стои. Мама, чака, милата. Спокойно ще дойде, Дари. Дари, спокойно. Не плачи. Не плачи, ще дойде. С кой спешиш? Чакай да зумна. Така и така се чуете хора, правите пусте една пръхсмукачка, е. Дайте. А вземи я пръгосмукачка. Сега ще я скарам. Ай, по-бързо. По-бързо. Иначе много добре умирате. Митко, какъв е доволен. Дари.
Ти можеш да пускаш прахосмокачка? Да. Добре. В вас пускаш ли? Понякога. Тръгваме, затваряме блога, затваряме кухнята на Ава. Вечерта беше 10 от 10, продължаваме нататък, след това сме на гости в Байкова. Ето тебе ли е сме? чисти. В Байкова отиваме на гости в следващия епизод. Пишете кое искате да сготви.